Добре дошли в Тръстеник, Русенска област. Когато пишем рубриката за покривни култури, е много важно тя да е базирана върху реални практически опити. Затова сме и на това поле, за да покажем дейностите и резултатите, които сме постигнали с тези покривни култури. Като тук сме комбинирали голям брой и различни видове култури в различни комбинации и се надявам и информацията, която се получава тук, да е полезна за нашите читатели и зрители. Добре, благодаря ти за тези въвеждащи думи. Може би е добре сега вече и към самите растения да насочим поглед. Да видим какво има в полето при нас. Тук миналата година бяха опити пшеница и ечемик, т.е. имаме два предшественика на покривните култури. Следващата култура ще бъде царевица. Тук в края на август месец паднаха около 15 литра на квадратен метър дъжд, който успя да провокира самосевките на полето. Влязохме с глифозат малко след сеитбата на 10 септември на покривните култури. Моята оценка е, че за тези 10 дни загубихме твърде много влага за редовното поникване на покривните култури. Засяхме ги с директна сеялка, без никаква обработка, директно върху мулча от предходните пшеница и ечемик. Още есента шарено поникнаха покривните култури. Тези, които имаха нужда от повече влага и температура, изобщо не поникнаха през есента. А тези култури бяха основно суданката, кротуарията, също така детелината. В микса съм засял както презимуващи, така и непрезимуващи култури. Идеята беше да сравним различни тактики за есенна покривна култура, такива, които с по-интензивен растеж през есента, съответно да измръзнат, което да открие полето за сеитба или някаква минимална обработка, както и миксове, които са комбинирани, т.е. една част да измръзнат, друга част да продължи вегетацията, за да пазим живите корени на полето, което да поддържа и развива микробиологичната активност, която това, което наблюдаваме от различни почвени анализи, се оказва най-важния компонент на почвата, т.е. живата микробиология. Добре, и в крайна сметка тук виждаме, че аз поне сега виждам около 5-6 култури, които разпознавам. Но ти кажи, какво е останало в момента на полето? В този микс са подбрани предимно презимуващи и студоустойчиви култури. В него той е 8 компонентен, като той включва ръж, черновес, репко, ряпа, фацелия, кориандър, фи и детелина. За съжаление, много рядко може да видим детелината, да, както и фацелията сравнително така се наблюдава, но така най-добре стоят житните ръж и черновес. На следващото място бих подредил кориандъра, който също доста редовно му поникна. Дори може да му се усети миризмата. Фия също така сравнително на места поникна доста добре, въпреки шарената влага. И на последно място фацелията, която така успя, отделни растения успяха да призимуват, но може би самата влага за поникване твърде късно дойде, тъй като тук от сеитба се удъжди чак средата на октомври, а тогава беше и доста студено заради продължителното удъждяване. Аз бих искал да разгледаме и резултата от тези покривни култури. Добре. Върху почвата. Какъв е този уред? Този уред е пенетрометър. С него измерваме преоплътняването на почвата, ако има такова. Като можем да изберем на базата на него, можем да изберем различни зони, за да видим и вече и самата структура в дълбочина, като това нещо го спаем с лопатата и ще го разгледаме по-детайлно. В момента сме с големият накрайник на уреда и показва в зелената зона. Ето тук вече натиска започва да се увеличава, което означава, че вероятно сме удали някаква пета под повърхността. Обясни сега, в зелената зона по пътя на логиката звучи, че е добре. Няма уплътняване, но все пак да ни обясниш показателите. Така, зелената зона на уреда
е между 0, от 0 до 200 паунда върху квадратен инч натиск, което е оптимална среда за развитие на корените, т.е. нямаме преуплътняване на почвата. След това имаме жълтият показател, който е между 200 и 300. Там нещата са средни, т.е. не са лоши, но не са и оптимални. Докато вече в червената зона, там влизаме в нива, където са, говорим за от леко до силно преуплътняване, в зависимост от, зависимост от стойността на уреда. Тя самата почва си личи колко е рохкава, не е избита. Да, има точно и доста така. Добра влага. Сега ще проверим тук как стоят нещата, защо пенетрометъра удря в пета. Така, тук имаме клъстър от покривни култури. Ето има детелина, има кориандър, има черен овес. Има и фии също така. Да. Опитах се да хвана, ето, има и черви, което е добре за почвата. Ами, ето слоя, който пенетрометъра мина в зелената зона, е доста добре структуриран. Почвата ни е спластена, виждат се коренчета, които пробиват надолу. Сега ще видим вече на самата коренова система, на отделните видове, които са в този състав. Влагата е доста добре. Особено под мулчът може да се наблюдава, че влагата започва от най-горния слой, тъй като наличието на мулч и покривни култури всъщност съхранява влагата от сутрешната роса. Тоест тя много по-бавно се изпарява. Наличието на влага е добре, защото развитието на микробиологична активност изисква освен температура, изисква постоянна влага. Тоест, в момента тези покривни култури и този мулч работят. Най-простият пример е този фи, който образува грудки. Съответно, азотофиксиращите бактерии от род Rhizobium вършат своята работа при наличието на тази влага. Да, ето. Това са грудките, нали? Точно така. Тези мехурчета, които се образуват. Тъй като ние в най-скоро време ще терминираме покривната култура, няма да имаме възможност да използваме пълния потенциал на детелината и на фият, но въпреки това те са свършили своята работа, тъй като основната им цел за избора в този микс не е допълнителното снабдяване на почвата с азот, ами благоприятстване на доброто цялостното развитие на микса в полето, тъй като ние не използваме минерални или органични торове за неговото развитие. Един вид да наторяват останалите покривни култури, нещо такова. Точно така. Да. Добре. Ето тук се вижда и на самата детелина, също образуваните грудки. Даже бих казал, че въпреки краткия период, който към момента се е развивал това растение, има доста добра зобфиксация. Кориандърът е много интересна култура. От 2 години проучвам нейното използване като покривна култура, тъй като кориандърът има различни изследвания, които показват, че той развива много добре гъбните микроорганизми. Т.е. той създава среда за тяхното развитие. Много изключително подходящ за това поле, тъй като тук pH-то е високо. От няколко години правим измерване на това поле по различни причини. Някъде около 8 pH. Между 7 и 9 и 8 е на това поле. Защо е важно да знаем това? Защото високото pH е подходяща среда за развитие на бактерии. Също така има много изследвания, които показват, че балансът между гъбните и бактерийните микроорганизми има пряка връзка с добива. Тяхното балансирано съотношение. Затова съм използвал и кориандър в този микс. За да постигнеш този баланс. За да постигна този баланс. А също така той има и добра коренова система.
не е най-добрата култура, ако искаме да разрохкаме почвата, но за, съответно за микробиологията е много подходяща. Сега се сещам, като каза за разрохване на почвата, от колко години не е обработвано това поле? Това поле за последно е обработвано преди сеитбата на опитите пшеница и ечемик. Тя е направена с едно дисковане и с сеитба с сялка с дискова секция. Тоест те издълбока ора. Но от сега до година и половина поне не е обработвано изобщо, а не е орано от повече от 3 години. И почвата е в много добро състояние. Точно така. Почвата е в добре агрегатирано състояние. Тази структура, това не е изкуствена структура на почвата, а тя ще се запази през вегетацията на основната култура, без значение дали ще падне проливен дъжд или не. Структурата на коренната система на житните е много подходяща за разрохване на повърхностния почвен слой, което от своя страна веднъж подобрява агрегатирането на почвата, т.е. намалява нейната податливост към ерозия. Тази година се характеризира с много силна ветрова ерозия, тъй като липсваше почти през цялата зима снежна покривка, а ветровете бяха постоянни. Да. Това се наблюдава в цяла България като явление. Друго предимство на житните култури и структурата на тяхната коренна система е и това разрохване е по-лесната сеитба в последствие на основната култура, тъй като се получава като ефект на култивирането. Можем да го наблюдаваме ето тук, тъй като тук е преминала машина. Това е растение ръж. Ето вижда се как се зад корените надолу. Вижда се от самото минание на машината, че ето двата слоя се разделят много лесно, но имаме и някакъв бръмбър. Ето също червеите имат възможност между каналчетата на самата ръж, съответно да копаят и те. Да, точно така. Като предимство на тези каналчета, които се получават, е също така, те освобождават пространство да влиза въздух. Когато не се нарушава структурата на почвата, тези каналчета се запазват цели, което позволява на въздух да слиза в по-голяма дълбочина. Пример ще дам, миналата година на многогодишните ми опити в локация, където не се работи почвата от дълги години, имаше азот фиксиращи грудки на бобовите култури в дълбочина почти 20 см. Доста сериозна дълбочина. Защо е важно да знаем това? Тъй като полезните микроорганизми са тези, които се развиват в среда с кислород или така наречените аеробни микроорганизми. Намирането им на такава дълбочина всъщност не е добра индикация, че успяваме вече да разбутаме почвата в дълбочина. Създаваме много по-голям слой за развитие на тези микроорганизми. Ето виждаме доста добре развити растения. Те вече са въвретенени. Ето също и всъщност този ефект, който се получава. Ето в най-горния слой, където е най-наситена коренната система на ръща. Ето вижда се как почвата не стои на буца, а стои на гранулки. А ти каза, че след няколко дни предстои да терминираш това поле. По какъв начин ще го направиш? Механично или с препарат? Терминирането на покривните култури на това поле взехме решение да стане по химичен път. За съжаление, да направим механично терминиране, трябва да изчакаме тук поне още 2 седмици. А времето изключително много напредва. Последните 2-3 години тук в района се засушава твърде рано, което съответно не остава достатъчно влага за основната култура да се развие нормално. Също така да се опраши. Миналата година, например, в опите, които правихме с царевица, късната си идва началото на май, всъщност в момента, в който тя трябва да се опраши, беше над 40 градуса в продължение на няколко дни. Респективно, върха на кочаните беше много слабо опрашен. Затова
тази година сме решили, че трябва да терминираме по-рано, за да можем да дадем достатъчно време на царевицата да премине през най-важните фази от своето развитие при по-благоприятни условия. Да. Използването на репко в тази междинна култура, кръстовидните са много, освен че влияят добре на структурата, са много добър регулатор на pH-то на почвата. Вече говорихме за химичните особености на това поле. Ето, мога да видим. Ето където е житната култура, как се получава почвата. Тук много добър контраст. Да, можем да сравним това, което казах преди много малко. Много по-древничка е тук и... Точно така. На гранулки стои, докато тук е малко по... Не, че е избита, но по-различна е структурата. Точно така. Тук също е сравнително добра структурата, но не е толкова добре разрохка на почвата в дълбочина. Да. Иначе репкото се развива също като рапицата. Може да се наблюдава дори листа. Често, ако не е цветът на самото растение, може да се бъде избъркано и за рапица. Има същите неприятели, същите болести, които го нападат. Затова е хубаво полета, които са в често си обращение на рапица, да се избягва използването на репко. Искам да ви представя и фацелията. Първа година работя с тази култура. Беше много интересно, тъй като съм чел за нея различни публикации, за нейното въздействие върху свободните форми на фосфора. Тъй като полето предразполага ниско усвоимо ниво на фосфора, затова използвах и фацелия, което да подобри точно усвоимостта на наличието на усвоим фосфор. Да подобри наличието на усвоим фосфор в почвата. То фактически тук винаги, когато си говорим с тебе за покривните култури, има една ключова дума, която е усвоим от растенията, защото тези елементи така или иначе се срещат. Въпросът е да ги направим така, че те да бъдат усвоими за основните култури, нали така? В една нормално функционираща почва има изобилие от минерали. Включително фосфор, калий, малко хора знаят, но също така в органичната материя съдържа голямо количество азот, който е достъпен за растенията единствено чрез минерализацията и функциите на микроорганизмите в почвата. Затова търсим и добре функционираща микробиология, балансирана, за да можем да използваме тези естествени наличности в наша полза, когато отглеждаме основна култура. Ето виждаме, че червите също харесват и фацелията. Структурата би казал, че е рохка около коренната система. Ето го и корена на фацелията. Имаме един основен корен с разклонения. Това, което може да кажем за нея, въпреки че, за съжаление, не може да изчакаме нейният цъфтиш, че тя е изключително предпочитана от пчелите за опрашване. Тя цъфти синьо-лилаво и винаги се ползва като култура за паша на пчели. В случая обаче тя няма да свърши тази своя функция. С какво е полезна? С функцията си в почвата. Много е важно тук да акцентираме, че това, че не постигаме резултатите в някой район на щатите, т.е. в момента да говорим в една покривна култура, която е с едно изключително високо ниво на биомаса, това не означава, че покривната култура няма ползи на това поле. Ползите на биомаса са основно за мулчиране и за обогатяване с въглерод на почвата, тъй като въглерода е основно в биомаста. Чрез фотосинтезата на растенията, той се акумулира в тях. Но това, че нямаме такова голямо ниво на биомаса, не означава, че не сме структурирали почвата, не сме помогнали на балансирането на химичния състав, подобряването на микробиологичната активност. Тъй като това, тук следобращението е след
след житни култури, които са с лято засяти, имаме, все още имаме наличие на добър мулч, така че това, че не сме направили обем маса от покривните култури, не означава, че не сме извлекли ползите от самите растения. Добре, направи ми впечатление, че освен покривните култури, тук-там забелязвам и, аз си признавам, че не съм агроном, но тук-там забелязвам и плевели. Велик Денче, не го познавам. Това на какво се дължи това за плевеляване? Когато покривната култура не успее да се подреди нормално през есента, дава, остава пространство за появата на естествените плевели, които се съдържат в плевелната банка на съответното поле. В случая тук се срещат синап, среща се велик денче, среща се червена мъртва коприва, срещат се и други видове, но тъй като повечето от тях те първа цъфтят и скорошно терминиране, от своя страна ще намали размера на плевелната банка в това поле. Всъщност много хора смятат, че тръгват много плевели в ноутил полетата, а всъщност плевелите се намножават. Тук вече е много важно как ще подходим с сеитбата, какви плевели сме имали при поникването, кога сме засяли и ред други фактори. Но действително, тъй като тук няма никаква обработка, т.е. няма заораване и което да постави тези плевелни семена в голяма дълбочина, и което да намали тяхната кълняемост, не означава, че сме си решили проблема по отношение на плевелната банка. Напротив, това, че те тръгват по-бързо и имаме възможност да се справим по-рано с тях, всъщност допринася за намаляването на тази плевелна банка.